Здравейте, това е Пресечна точка, предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Инфлация, рецесия, стакулация – това са понятията, които все по-често се чуват, когато става дума за икономика, както в европейски, така и в глобален мащаб. Европа постепенно си осигурява алтернативни доставки на природен газ, а суровината е в траен нисходящ тренд по отношение на борсовите цени. Въпреки това, очакванията за възможна тежка зима остават. Доколко това е действителна опасност и доколко е преекспониране? По тези и други въпроси ще разговаряме сега с икономиста Юлиан Войнов. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на Юлиан Войнов. Добър вечер. Приятно ми е, че сте в нашото студио, господин Войнов, и ви благодаря, че приехте поканата. Благодаря за поканата и аз. Вървим ли към рецесия? Определено. Симптомите показват, че така световната икономика се забавя много сериозно. А въпросът е, кои страни ще изпаднат в рецесия. Де-факто Съединените щати, според учебникарските правила, би трябвало вече да е в рецесия, защото първите 2-3 месеца ще отбелязва отрицателен растеж, но там обявяването на рецесия е малко по-сложно и е необходимо мнението на едни учени, които се занимават точно с това дали една американската икономика в случая е в рецесия. Там има една особеност, тя всъщност не е само американска, тя е, може да се каже, че е глобална, че в момента се намираме в един такъв период, в който увеличението на лихвите не води до увеличаване на безработицата, което може да кажем, че е исторически феномен. Не само, че не води до увеличаване на безработицата, ами безработицата намалява. И това всъщност е едно от опасенията, че Федералния резерв, който така може да кажем, че Световната централна банка, ще преекспонира увеличението на лихвите и в един момент може да премине тази стойност, която е благоприятна за просто за самото забавяне на икономиката и ще се влезе в рецесия. Докато в Европейския съюз, разбира се, нещата са малко по-драматични, с по-черни краски, тъй като тук имаме енергийна криза и война. Така че при всички случаи най-вероятно еврозоната се очаква така, ако не цялата еврозона, то поне основните държави в еврозоната да навлязат четвърто тримесечие на тази година, първото на следващата в рецесия, като Германия, де-факто може да се каже, че тя буквално избегна така отрицателното намаление на нейната икономика, постигайки нулев икономически растеж за второто тримесечие. Така че, общо взето, нещата така не са много розови, както се казва. Тези проблеми, които се наблюдават в европейската и глобалната икономика, можем ли да кажем до каква степен се дължат на някакви следствия от корона кризата и до каква на руската война в Украйна? Много са свързани нещата, защото реално това, което се случи най-вече за увеличение на ценовото инфлационния индекс, ценовото равнище, това е следствие на основно на корона кризата. На първо място това е забавянето, спада на световната икономика като цяло. Освен това, корона кризата беше в основата на забавянето на инвестициите. И което след възстановяването от корона кризата, всъщност световната икономика не можа толкова бързо да навакса това изоставане на производството най-вече и се получи този ценови шок. И на второ место, разбира се, трябва да кажем, че една от причините много щедрите федерални помощи. На централните банки. Не само, аз говоря тук в случая на фискалната политика на правителството, а най-вече на Съединените щати, защото там се изляха огромни ресурси. В един момент тези ресурси представляваха от порядъка на 10% от брутния вътрешен продукт на щатите, нали? Това е най-голямата икономика в света. И тези средства, първоначално поради корона кризата, тъй като търговията, хотелиерството бяха затворени тези центрове, те се насочиха към покупка на активи и стоки, физически стоки, нали, което всъщност доведе и до този ценови натиск. Така че нещата са свързани. Да, това, което казвате, се отнася в по-голяма степен за след като следствията и е свързано с следствията от корона кризата. Следствията от руската война в Украйна обаче само до проблемите с енергетиката в Европа ли се ограничават? Те са в основата общо взето на драстичното увеличение на енергийните цени. Това, разбира се, не влияе само върху Европа, влияе върху целия свят.
включително в Съединените щати, включително в азиатските пазари и така нататък. За щастие, първоначалният шок, който се получи при началото на войната и изобщо ограниченията на доставките и така нататък, в момента виждаме, че отшумява малко и постепенно, енергийните пазари започват да се успокояват. Виждаме го това на пазара на петрол. Общо взето последните 3 месеца цената на Нидерландската борса по отношение на природния газ. И Нидерландската борса, общо взето, да, газ за последния месец е надолу. Вчера, примерно, беше достигнал едно ниво от порядъка на около 160 и няколко евро на мегават час, да, което, нали, общо взето, не се е случило от началото на войната, не кажа от миналата година, така че има едно такова успокоение. Сега въпросът е, днеска има една среща на ОПЕК плюс, където евентуално се вземе някакво решение за ограничаване на капацитета и квотите, нали, на страните, които влизат в този картел. Може би ще има някакво влияние върху цената на петрола, най-вероятно тя се повиши и се повишава и в момента, но от друга страна има две причини, които няма да позволят този ценови шок да се развие и да нарасне допълнително. На първо място това е забавяща си икономика. Казахме вече, че влизаме общо взето в една световна рецесия, бих казал. И на второ място това е реакцията на Съединените щати, които най-вероятно ще реагира с ново освобождаване на резервите от своите петролни запаси. Направи впечатление, когато обяснявахте за повишаването на лихвените нива в Съединените щати и за безработицата. Всъщност казахте, че това е феномен. Ставаме ли свидетели, господин Войнов, на такива ситуации в световната икономика, които нямат аналог в миналото и в този смисъл са някакви качествено нови явления? Определено има такива ситуации, защото до сега общо взето се знаеше, нали, отново учебникарска истина, че когато се увеличават лихвите, намаляват, се увеличава безработицата. Да. Нали? Това е... Защото намаляват инвестициите и това води до увеличаване на безработицата. Да, свиват работни места и така нататък. И това е общо взето при всички досегашни кризи, където имало такава реакция, се случва точно това в момента. Обаче, поради това, което се получи по време на COVID-кризата, а именно изключително така сериозно свиване на световната икономика, бяха освободени много хора на трудовия пазар и в момента, в който икономиката всъщност първия такъв феномен е, че имаме изключително бързо възстановяване на световното икономическо развитие. Общо взето прогнозите в началото, когато настъпи корона кризата, очакванията бяха, че икономиките може би ще се възстановят така окончателно края на 2023, началото 2024 година. Ние всъщност видяхме, че те вече почти всички икономики са възстановени на предкризисни нива. И именно този шок, който всъщност възстановената икономика не можа да възстанови толкова бързо работната, освободената работна сила от една страна и второ, че все пак сме в един период след Втората световна война, когато така наречените бейби бумери напускат трудовия пазар, много от тях просто решиха да се пенсионират вместо да се връщат обратно. Това създаде този шок на трудовия пазар и в момента сме именно в такава ситуация, която увеличаването на лихвите, пак казвам, не само не води до увеличаване на безработицата, а тя намалява, нали, което е абсолютен феномен и това е световен феномен. Така че, нали, за момента ние не можем да говорим, че има стагфлация, която определението за която е високи лихви и висока безработица, сме в една ситуация, нали, пак казвам, безпрецедентна, поне от последните така стотина години в световната история. Така, в момента казвате за стагфлация не можем да говорим. Можем ли обаче да бъдем сигурни, че процесите, които наблюдаваме в момента в световната икономика, няма да доведат и до това в един момент? Пак казвам, тук изключително много влияе как централните банки разчитат сигналите, които идват от пазарите. В момента, точно днеска гледах един индекс, който е кръстен на председател на Федералния резерв Пауъл Credibility Index, който общо взето, нали, пазарите го използват за това доколко достоверна е политиката на Централната банка на Съединените щати, доколко може да се вярва, че тя наистина ще затегне лихвите. Като този индекс се изчислява като очакванията на пазара за лихвеното равнище, да кажем, след една година, като се извади от
това очакване инфлацията. И когато той е положителен, това означава, че пазарите имат високо доверие в това, което прави Централната банка. И в момента основният така риск е именно Централната банка в желанието си да се пребори на всяка цена с тази инфлация, да не прескачи границата, която да доведе до по-висока безработица, до увеличаване на безработицата, защото това наистина ще коства изключително много на световната икономика. Имат ли полезен ход, така се каже, има ли рецепта относно това какво трябва да бъде адекватното поведение в тази ситуация на централните банки, пък и на правителството и въобще на публичните власти? Централните банки общо зато нямат друг ход. Нали, ние, както казах в началото, факторите, които доведаха до тази инфлационна вълна са много. Да. Но реално правителствата не могат да се преборят с тази инфлационна вълна, защото първо те са в основата на нейното случване и на второ место те не могат да остават хората, които се нуждаят от финансова подкрепа, нали, без такава подкрепа. Така че Централната банка, да, колкото и да има ограничени възможности, трябва да реагира. Проблемът е, че всъщност ние нямаме в момента само проблем с търсенето, където наистина инструментариумът на Централната банка е изключително ефективен, имаме проблем с предлагането. Когато имаме ограничено предлагане, колкото и вдигат лихвените проценти, то няма откъде да се появи, нали. И именно поради тази причина се получава и това опасение от преекспониране на паричната политика. Но реално това, което може да бъде направено в настоящата ситуация, е продължаване на вдигане на лихвените проценти и се надяваме, че този път централните банки, най-вече Федералния резерв, ще използва така модели, които няма да допуснат това прекалено увеличение на лихвените проценти. Ако става дума обаче конкретно за Европейския съюз и вдигането на лихвените проценти в рамките на самия съюз, съществува едно такова опасение, че това може значително да оскъпи по-сериозно задлъжнелите страни в Европа. Вие как виждате нещата в тази посока? Значи, една от причините първо Европейската централна банка да се забави с вдигането на лихвите е точно тази. Така че тя изчака и това може да и е коствало, може би, малко по-високо инфлационно увеличение в еврозоната. На второ место обаче трябва да кажем, че тя създаде специален инструмент за подпомагане на точно на ценните книжа на по-задължените страни. И в момента този инструмент работи, като целта му е да не се допуска прекалено голяма разлика между лихвените проценти по, да кажем, германските бундове и по италианския дълг, да кажем, например. Така че в момента този инструмент работи и, както виждаме, за разлика от 2008-2009 година, когато си изпълнете лихвите по италианския дълг и по гръцкия тогава, нали, общо взето се вдигнаха до едно изключително ниво, в момента това не се забелязва. Да. Така че, нали, за момента, според мен, Европейската централна банка така върви по ръба на бръснача и така политиката не предизвиква някакво сериозно притеснение. Сега две, дори три години заради COVID-кризата, икономиката в европейски и световен мащаб беше загубила голяма част от своята функционалност. След това последва възстановяване, което съвсем логично води до някакъв вид прегряване. В този смисъл, трябва ли да сме изненадани, господин Войнов, от това, което имаме в момента като ситуация? Пак ще кажа, че има някакво такова усещане, че ситуацията в света беше подценена от световните банки, нали, от международните финансови институции. И моделите, които те използват, показваха, че всъщност възстановяването ще бъде по-бавно. Явно това не се случва, явно трябва да се тези модели да бъдат пренастроени, трябва да се вземат новите данни, които света се променя и така нататък. Нали, надеждите са, че това ще бъде взето предвид и общо взето поне в следващите години така паричната политика няма да създава някакви сериозни турбуленции на световната икономика. А тези огромни парични маси, които бяха така спуснати в икономиката на европейската и американската,
тях как ги оценявате? Трябваше ли да това се случи изведнъж и в такива мащаби, или трябваше да се случи, но все пак по малко по-различен и по-въздържан начин? Ами, ако сравним действията на американската администрация и на европейските държави, всъщност разликата е така сериозна. Нали? Аз казах в началото, че федералното правителство Съединените щати отпусна много сериозни заеми, които според мен са една от основните причини за така избоялата инфлация не само в Съединените щати, на световен мащаб. И въпреки това, ако сравниме това, което се случва на американския пазар и на европейския по отношение на тези фискални стимули и фондове, ще се види всъщност, че наистина в Америка едно много сериозно така влияние оказва точно тези федерални помощи, докато влиянието на енергийните ресурси, свързани с войната в Украина, влиянието има от порядъка на 30-40%, докато в Европейския съюз е точно обратното. Да. Влиянието на помощите е значително по-малко, отколкото в Съединените щати, докато влиянието на цените на енергийните ресурси от порядъка на 40-50%. Тоест, вие виждате, че колко сериозно върху ценовото ниво и върху икономическото развитие влияе тази война, да, специално на Европейския съюз и на еврозоната. Сега ще направим кратко прекъсване. Веднага след него ще се върнем в студиото и ще продължим разговора с вас. Уважаеми зрители, по време на паузата ще видите един клип за бронираната машина за пехотата на Paramount Group. G'day, my name is Dion Grobler. African Aerospace and Defense Exhibition. Казвам се Дион Гроблер и съм изпълнителен директор на Paramount Land Systems. Тук съм на авиационното и отбранителното изложение в Южна Африка. За мен е привилегия да ви представя гъвкавостта на нашата гама от бойни пехотни машини M-Bombe 8. M-Bombe 8x8 е част от семейството бойни пехотни машини с висока мобилност и се състои от версия 4x4, 6x6 и 8x8. Една от причините, поради които това превозно средство се счита за най-доброто в класа си. Първо е, че има много висока мобилност, високо ниво на защита, има изключителна способност за полезен товар и множество конфигурации, които може да адаптираме за всеки краен потребител. Ако погледнем само предната част на машината, имаме конвенционалната линейна конфигурация на задвижване, която очевидно създава много балансирано превозно средство. Ако се движим отстрани, ще видим окачването, причина за абсолютно невероятната мобилност, която тази бойна машина има. Притежава и независими системи за окачване, проектирани от Paramount, които дават мобилност, което не е постижимо с нормални системи за окачване. Нивото на защита, балистичната защита от ниво 3 нататък, ни дава възможност да произведем автомобил с различно ниво на бронировка, в зависимост от изискванията на клиента за защита. Това, което постигнахме с това превозно средство, беше да получим много нисък център на тежестта и също така да постигнем много високо ниво на защита. Това превозно средство е сертифицирано и притежава станак 4569 4А и 4Б за защита от взрив на мина. И ние го постигаме чрез комбинация от плосък под и корпус с V-форма. Ако се движим отстрани, това, което ще видим е, че цялата задвижваща линия е защитена от взривни инциденти или от условия извън пътя. Защитата на задвижващата линия е много важна. Ако се движим към задната част на превозното средство, както споменахме, виждаме 9-тонен полезен товар. И това ни позволява да монтираме доста различни оръжейни системи върху бойната пехотна машина, в зависимост от изискванията на крайния потребител. Вътре в машината може да имаме конфигурации според изискванията на клиента. Текущата конфигурация е 8 плюс стрелецът и водачът и командирът отпред. Вратата на рампата позволява бърз достъп и влизането и излизането от превозното средство са изключително улеснени. Заради всички предимства, които вече разгледахме, ние сме сигурни, че тази машина е най-добрата, която българската армия може да използва за своите нужди. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговора в студиото с икономиста Юлиан Войнов. Нека да в началото на втората част от предаването, господин Войнов, да погледнем малко и в посока Азия.
По принцип, икономическото състояние и на Китай не е цветущо в момента, но каква е неговата роля за състоянието на световната икономика като цяло, предвид на това, че Китай е по-скоро конкурент, по-скоро някакъв играч с обратен знак спрямо европейските и американската икономика, които са свързани с пазари и с демокрация? Ами, огромна е. Огромна е ролята на Китай. Тя е втората икономика в света и процесите там директно се отразяват на, изобщо на световната икономика. В случая това, което може да кажем специално за Китай, първо, че там за три неща са, според мен, са важни. Първо е, че Си Цзинпин промени конституцията на Китай, да, така се израза, и в момента се очаква да започне трети мандат, което, нали, не се е случило от времето на Сън Цзяопин през 1978 година. Този подход на Си Цзинпин всъщност така създава усещане, и то не само го създава, ние го виждаме реално, че тази китайската политика, изобщо държава, се затваря и се започва така да се насаждат едни авторитарни, така доста сериозни авторитарни начини на управление, които не бяха чак толкова характерни до неговото идване на власт. Това, защо го казвам? Защото това е свързано с икономическото развитие на държавата. В момента ние виждаме изключително много сериозно настъпление на държавните компании, изобщо на самата държава в икономиката. Знаете, че доста големи бизнесмени, нали, като Джак Ма, като някои други, така загубиха собствеността върху фирмите си или трябваше да направят определени компромиси. Защото всичко това влияе върху, нали, икономическото развитие. За второ място, за първи път Китай няма да изпълни прогнозата за икономически ръст и растеж, който по принцип се задава от Конгреса на Китай. За тази година беше обявен, че ще бъде 5,5%. Защо няма да го изпълни? Защото Си Цзинпин въведе едни изключително драстични драконовски мерки по отношение на COVID-кризата и така наречената политика на нула болни за COVID. И в тази година китайската икономика се очаква на нарасне два пъти по-малко, колкото е този заложен 5,5 растеж, управя към 2,6%. И на трето место, тъй като до този момент китайската икономика така се движеше, и особено по време на кризни ситуации, като се започна от голямата финансова криза 2008-2009 година, след това COVID-кризата и така нататък, през всичките тези години тя се движеше основно от все по-големи кредити, които в огромна си част се засочваха на имотния пазар. И в момента този имотен пазар може да се каже, че е в процес на свободно падане, огромни инвестиции, които не са изпълнени, хора, които са платили за жилища, не ги получават, спиране на плащане на вноските към банковите кредити, защото те са плащали с кредити и така нататък. А това означава не само допълнително забавяне на китайската икономика, означава забавяне на цялата световна икономика, защото това е огромно потребление на цимент, тухли и всички тези компоненти, които са свързани с строителството. И на четвърто место мога да кажа, че имаме сериозен проблем в Китай по отношение на неговото демографско развитие. Реално се предполагаше, че Китай ще достигне така пика на своята демографска населеност от порядъка на средата на този век. В момента, общо взето, се смята, че ако не е на пика си, то е някъде около него. Което означава така едно допълнително дългосрочно забавяне вече на китайската икономика. И като сложите всички тези фактори, за които говорихме, най-вече тук много сериозно влияние ще играе политически елемент. Нали, виждаме едно така дългосрочно забавяне на, или по-скоро много по-бавни темпове на растеж на китайската икономика, което няма как да не влияе върху така цялата световна икономика. И всичкото това нещо, ако го наложиме на енергийната криза, която говориме, нали, виждаме в момента, че всъщност тези фактори, които всички така предсказват, че ще доведат до сериозни енергийна криза в Европа, в света, нали, високи цени и така нататък. Всъщност всички тези фактори, както казвам до момента, които изборих, по-скоро говорят, че ние няма да имаме този сериозен проблем с енергийната криза. И в тази връзка вчера излезе един доклад на Bloomberg, който, нали, според мен е така най-оптимистичен доклад от всички предхождащи и на други финансови институции, че
Дори най-тежкият сценарий за пълно прекратяване на руския газ към Европа, Европа няма да изпадне в тази тежка ситуация, да кажем, на сериозно намаление на, на брутния вътрешен продукт и, и масови фалити, да, на предприятия, какво се очакваше, да кажем, преди половин година. Тоест няма опасност Азия да се превърне в такъв конкурент на Европа по отношение на втечнения газ, така че Европа да не може да, да приеме подобно предизвикателство. Точно така, последните данни, които показват, е всъщност, че газът на, на Русия към Европейския съюз е намалял от порядка на 60%. Нали, има някакво... Знам, около 10% е пазарния дял на Газпром в момента в Европа. Да, изключително нисък. Има някакво увеличение на азиатския пазар, но въпреки при това драстично намаление на, на руските доставки, нали, в момента пък казвам, ние виждаме намаление на цената и то на тръбната цена на газа, да, защото TTF е борса за тръбен газ, да, да, намаление с общо взето два пъти по-ниско, отколкото беше, да кажем, преди месец и половина цената. Сега добре известно е, че борсовите цени често пъти реагират на някакви очаквания, на някакви психологически, така да се каже, нагласи. В този смисъл този тип предизвикателства, може ли да се каже, че по отношение на газа вече са изчерпани и че всъщност чак на такива скокове и на такива промени в борсовите цени не бихме могли да бъдем свидетели? Категорично. На първо место това е вече намалението от страна на Русия по отношение на доставките на газ вече не играят никакво влияние на борсата. Да. Цените общо взето не, просто защото Русия вече не доставя газ. Нали, тя, докато доставаше едно огромни количества на Европа, ясно беше, че цените се влияват. В момента това не е така. На второ место тръгнаха два много сериозни инфраструктурни обекта. Единият е тръбопровода от Норвегия към Полша, а другия е връзката, тук нашата връзка с Гърция. Да. Така че това също влияе на, на цените. На трето место изградят се с ускорени темпове, за момента подвижни терминали за втечнен газ. Довършват се изграждането на устойчиви терминали, нали, на земни терминали за втечнен газ. Това ще стане така общо взето в рамките на една година. Така че от тук нататък и на трето место трябва да споменем, че се освобождават така сериозни количества втечнен газ, които се насочват към Европа. Една от причините, разбира се, на първо место това, че Европа е по-продължоспособна и може да си позволи дори на малко по-висока цена. На второ место казахме за ситуацията в Азия, където търсенето вече не е толкова голямо. Така че всички тези параметри говорят, че по-скоро ние няма да видим, както казах, тази сериозна енергийна криза, която се прогнозираше само до преди 1-2-3 месеца, да кажем. Специфична е ситуацията така и в по отношение на, на, на икономиката и по отношение на някои въпроси, свързани с данъчни промени в Великобритания. Бих искал така да кажете няколко думи и по тази тема. Както по отношение на, нали, на кратко какво се случва в Великобритания, така и евентуално какво влияние има това върху европейската и глобалната икономика. Какво се случва в Великобритания? Случи се това, че дойде ново правителство на консерваторите. Борис Джонсън беше отстранен. На негово место дойде Ли Стръс, която така провежда една политика, или поне започна да провежда една политика, която е в контраст на тази, която провеждаше правителството на Джонсън, най-вече по отношение на така фискалната политика. Знаем, че предишният финансов министър Руши Сунак, който между другото беше конкурент на листа за лидерското място в консервативната партия, така беше, провеждаше една консервативна фискална политика с увеличаване на някои данъци, с връщане на намалени вече данъци, нали, с намаляване на помощи и така нататък. Ли Стръс заложи на карта и всъщност нейното управление на точно обратната политика, отлагане на увеличение на данъци, намаляване на данъци, допълнителни разходи, и голямата криза избухна преди две седмици, когато настоящия финансов министър Квази Квартенг представи един мини бюджет с едни така непремерени огромни разходи и стимули, които буквално зариха пазарите.
И се наложи всъщност английската централна банка, вместо да увеличава, да намалява изкупуването по-скоро на ценни книжа, за да ограничи паричното предлагане, тя да изкупува такива ценни книжа, държавни ценни книжа и да увеличи паричното предлагане, което е в рязък контраст с иначе увеличението на лихвите на централната банка за намаляване на потреблението. Така че там се създаде една мини криза и в момента Листра се изправя пред много сериозни политически предизвикателства, включително най-вече на собствените си депутати и така наречените седящи на задните бенчери. Точно така. И доколко това влияе на Европейския съюз, това, което се вижда, поне от действията... Значи Англия вече не е този силен финансов и икономически център, който беше само допреди няколко години преди Брексит. В момента много така компании напуснаха, да. Вече Великобритания се преместиха към Париж, към Амстердам и така нататък. Огромни фондове се преместиха на континента. В момента се спори дали европейските, английските фирми ще могат да получават този достъп до Европейския съюз, и който изтича 2025 година, най-вероятно няма да се поднови. Така че Великобритания, съжаление, изпада така в буквално в ъгъла на европейския континент, и тази политика, която аз в момента така наблюдавам от страна Листра, се, че тя по-скоро се опитва да затопли отношенията си с Европа, Европейския съюз, и беше обявено наскоро, че ще присъства за първи път, даже ако не се лъжи, и самата Великобритания организира такава среща на всичките европейски лидери заедно с Великобритания, което е някаква посока на затопляне и връщане на ситуацията преди Брексит, защото според мен явно се осъзнава вече, че това беше една изключително грешна стъпка, и там от другия проблем, който доведе нали, във връзка с напускането на Великобритания, емиграционен натиск не намаля, емигрантите рано се увеличиха, но намаля драстично хората, които идват от Европа, които са така много сериозно по-квалифицирани. Това се признава от английските политици, нали? Така че Великобритания си създаде много така сериозен вътрешен проблем, и се надяваме така, че в момента има някакво осъзнаване и така ход към затоплено отношение с Европейския съюз. Господин Войнов, благодаря ви, че тази вечер бяхте гост в студиото на Военния телевизионен канал. Ще ви каним и за напред. Хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви хубава вечер с програмата на Военния телевизионен канал.